Хей, хей! Здравейте, Бохо семейство! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ана Латанас, хост съм Бохо Лайф. И в днешното видео ви давам един апдейт отново, за да видите какво се случва след завръщането ни от Сейшелите. Ау, вау! Тази година беше наистина невероятна. Просто до момента съм била вече на две места извън България. Усещате ли колко по-лесно започва да става да се пътува? Просто страшно много ми липсваха пътешествията по време на... Вие знаете кои времена. И сега вече лека по лека всичко започва да идва на мястото си, което ме прави изключително щастлива. Ще ви разказвам за почивката ни на Сейшелите по-натам. Може би в това видео ще ви разкажа малко, но като цяло отново ще има голям филм. Голям филм като този от Тунис. Ако не сте го гледали, оставям тук връзка към влога от Тунис, който беше повече от час. Вие проявихте голям интерес към него, което ме наведе на мисълта, че ако пускам по-дълги видеа, те грабват интереса ви повече, защото видеята от Коста-Рика бях разделила на доста части и имат съответно по-малко гледания, което е странно. Явно предпочитате да гледате по-дълги филми. И така в момента пия зеленото си смути. Опитвам се да се върна бавно, но сигурно в ритъм, в моята здравословна рутина. Както знаете, докато пътувам ми е много трудно, защото първо храня се с долу-горе каквото има, тъй като не винаги има много голям избор от растителни опции за нас. Както знаете, опитвам се да се храня здравословно, разбира се, наблягам на зеленчуците и плодовете, пресните храни, но много често се случва да не се храним достатъчно пълноценно, както сега, например, си правя смути, после ще ям овесена каша, после ще ям някаква голяма буда купа. Там или орисче с някакви зеленчуци, някоя друго къри, ако си по-голям късметлия. И като цяло ти липсват по-свежите храни, но не се оплаквам, защото беше наистина неповторимо и го пожелавам на всеки. Пия любимото си смути, знаете, показвала съм ви рецептата и в предишното видео, което беше Life Update видеото. Като цяло в самото смути слагам една зелена супер храна, която е на Jim Beam, на Вана Вита, сега ще ви я покажа. В основата на зеленото ми смути ето този микс, който е с всякакви зелени храни, за да съм сигурна, че си ги осигурявам докато си пия смутито, повечето витамини и минерали за деня. С кода ми веган на 5 можете да се възползвате от 5% отстъпка на техния сайт, не го забравяйте. Вътре съм сложила кел, замразен банан, ягоди, защото сега са в сезон, бразилски орех и кокосова вода. И всичко това блендирах. Също така, тук съм подготвила един плод, който се казва Sour Soap. Не знам точно на български как се превежда, ще го проверя, ще го изпиша на екрана, ако разбера. Този плод успях да мушна в куфора от Сейшелите. Това е характерен за Сейшелите плод. Доста е вкусен. Пробвах го на закуска в хотелчето, което бяхме настанени в Ладик острова. И много ми хареса. После стичахме до супермаркета и си купих едно такова плодче и си го пъхнах в куфора. Предимството да пътуваш с чекиран багаж. Следващия път мисля да си взема един куфар само за плодове и зеленчуци, да си купя 2-3 кг папая, 5-6 кокосови ореха и около 2-3 кг манго минимум. След малко ще го разрежем заедно, за да видим какво ще се окаже, защото мисля, че вече е озрял. Аз като го взех беше доста неозрял, но сега вече трябва да е озрял, така че след малко ще го разрежем. И също така днес тръгваме на едно пътуване за уикенда с Живко, днес е петък. Превключвам на работна вълна, на реален живот вълна и сега отиваме на едно хотелче, за което ще ви разкажа малко по-късно, когато тръгнем на този път. Така че хайде да разрежем този вкусен плод, защото трябва да ходя да се обличам и да тръгваме след около половин час. Мисля, че трябва да взема малко по-близо, за да видите как ще изглежда отвътре. Мисля да използвам големия нож. Let's do it! Вире по дърветата. Не съм сигурна точно как трябва да го отворя. Мисля да отрежа първо тук. Има кора.
после ще го разполовя, защото не съм сигурна как ще е най-добре. Ето това е плода отвътре. Дано да е озрял и да е готов, защото не съм много сигурна дали съм го изчакала достатъчно. Наистина няма вид на озрял и се надявам все пак. Не е озрял. О, не. Не. Иска пейко. Не е озрял. Не трябваше да слушам Живко. Трябваше да си го чакам да озрее. Но, да. Иска пейко. Но ми е жал, защото идва чак от Сейшелите и го изхъбихме. Добре. Трябва да го изчакате да озрее още повече от това. Мислихме си, че е озрял, но не е. Да. Ами, може би ще си го направя на някакво смути, за да не го изхвърлям. Мисля, че с тези поне няма как да сбъркам. До после! Хей, хей! Спряхме на билата в Бургас, за да си купим малко снак за изпът. Си напазруваме нещо, за да изкараме до вечера, защото там, където отиваме, ще хапваме вечерта чак и няма да има откъде да си вземем другаде някакъв снак. Така че отиваме в билата. Бургас ми липсваше. Времето е много яко, видях и няколко гларуса. И после продължаваме към нашата крайна цел за уикенда. Много се вълнувам. Чувствам се страхотно. Прибрах се в България. Сега ще ви се включваме с Живко пак, ако ви е залипсвал. Айде до след малко. И така, понеже Живко работи, ще сме си само аз и вие и ще ви покажа къде ще бъдем този уикенд. Настанени сме в Утопия Форест, което се намира в парка Росенец и това е нашето апартаментче. Сега ще ви го покажа, доста е сладичко. Това е диванчето с доста удобно място за работа и за чил, за релакс. Тук горе има стълби, които водят към легло, но сега няма да се качвам, защото малко е трудно. Като държиш камера, отгоре има лампа и изглежда да е почти, да, двойно. В смисъл, съдейки под това, трябва да е двойно. Тук сме отворили малко да влиза свеж въздух. Това е банята, доста е яка. Харесвам този стил страшно много. Така, душче. И насам е спалнята, която също е доста голяма и декорациите са много яки. Имаме два и такива гардероба, т.е. цялото студио е подходящо за семейства. Гледката от тук към гората, гледката от тук към гората. И сега ще излезем на тераската, за да ви я покажа по-добре. Доста ми харесва тук, много е спокойно.
Ето е гледката от нашата тераса. Тя е към детския кът там. Заведението долу. Тук има някаква лагуна, която те първо ще пълнят с вода, защото ще сме 19 май и сезона започва явно официално към началото на юни. Там долу има доста вили, които също може да, в които също можете да бъдете настанени. Просто в момента всички са заети. Отзад има в тази посока. Има кът за... Има външен фитнес. Нещо като фитнес с лостове. И малко по-късничко ще сляза да си направя една тренировка на открито, защото времето навън е жестоко. Можете да си вземете колела от тук и да карате колело. Има зона за релакс. Може би ще посетим някои от дните. Също ще ви покажа храната. Много се вълнувам за храната, защото са изготвили веган меню. И това е толкова яко. Нямам търпение да ви разкажа повече и да ви покажа какво предстои. До скоро! Пак съм аз. Отивам на тренировка. Ето тук. В моят private gym. Няма абсолютно никой. Времето е толкова приятно, че просто нямаше как да се затворя в стаята и да тренирам там. Наистина предпочитам тук да си направя тренировката. Има доста яки уреди, но аз като цяло ще се тренирам с Памела Райф. Ще си пусна видеята от телефона и утре може с Живко да дойдем да пробваме тези машинки. Да видим той, ако ми покаже някои упражнения, понеже той преди време си е тренирал калистеникс. Но аз не съм от най-добрите. И да, сега ще се поизпотя малко, но няма кой да ме гледа и да ми се смее как ще танцувам, а гледката е просто невероятна. Вижте гора! И песничките на птичките са толкова успокояващи. Време за малко мувмент. Излязохме на вечеря в Утопия Форест и тък му оглеждаме колелетата, които може да се вземат под наем тук на място и да се отиде на плажа, който е на километър, само на километър от Утопия. Мислим утре да го потърсим с тези колела, които смея да твърдя, че са много по-добри от тези, които бяха в Ладик, много по-удобни и доста по-модерни. Така че да, сега ще хафаме. И утре отново ще ви се включим. Тази вечер може би ще отскочим и до къмпинг градина, за да се видим с моята кума. И да, ще ви покажа ако ходим. До после! Харесва ли салатката, Живко? Да. Това е салатката панцанела. Панцанела ли как беше? Нещо подобно. А моята е зелена с тофу и други зеленчуци, сушени домати. Като цяло доста готино, че има опция за всички, които искат да се хранят с растителна храна тук. Може да се изготви специално ястие. Предварително трябва да се оговорите, когато се настанявате, да заявите, че сте на растителна диета и ще подготвят за вас нещо специално. И след това ще ви покажа какво ще е основното ни за днес. Това е основното. Стек от селина с сотиран спанак и гъби и бадеми. А Живко има? Кюфтенца. Кюфтенца. Лещо. Изглежда много вкусно. Сега нашия план за вечерта е, хапваме си вечерата и след това мислим да отидем до къмпинг градина, за да се видим с една наша приятелка, моята кума Галя, която има каравана там, даже няколко, между другото доста добри са и караваните, но ще се опитам да ви ги покажа през деня и ще оставя контакти долу в случай, че изявите интерес да си букнете, защото и трябва да побързате, тук има комари, трябва да побързате, ако искате това лято, сте на каравана, защото нените се букват много бързо за цялото лято.
И така, бон апети от нас и ще се видим по-късно или утре. Чао, чао! Хей, хей, добро утро! Дойдохме на закуска в Утопия Форест и сме седнали така на слънчеце, защото все още утрените са хладни. Както виждате, сме сами в цялото заведение, часът е 8 часа и половина. Чакаме си закуската, отново ще е веган, специално от менюто за нас. Преди малко дойде сервитьорката и аз си викам, ние сме онези хора. Защото вчера сервитьорката, която беше на смяна, каза, като дойде от някой от персонала, ще кажете, вие че сте от онези хора. И тук е малко странно в България като цяло, защото ни казват, вие сте инфлуенсърите, вие сте инфлуенсърите, пък ние всъщност не сме свикнали да ни го казват. И е малко странно, но да. И закуската сега идва, така че ще можем да ви я покажем. О, чудесно изглежда сандвичите. Радвам се. Между другото, аз исках да попитам тези сандвичи, мога ли да си ги поръчам на обяд, защото наистина много добре изглеждат. Ми нека да се консултирам с кухнята и ще кажа. Добре, и да попитам, може ли някакви плодове, тъй като пишеше, че има и плодове. Какви плодове да бъдат? Ами, не знам, то на бюфета има ли някакви, аз мога има, там да има, ябълка, взема. Банан. Ми да, банан. Ягоди има ли? Не. Не отидам да се вземем тогава. Нищо отидам направо да се вземем, да не ви чудесно. Занимаваме. Значи това е, мисля, че соев йогурт, т.е. соево мляко. Сега ще ви кажа. Това е краве мляко. Как бе? Има и каймак. Бла. Ново включване. Оказва се, че млякото не е кравешко, а е соево на Alpro. И като цяло, според мен, просто самия модел мляко е някакъв нов модел на Alpro, който пишеше, че е no milk. В смисъл, те са направили някакъв нов модел, който е който ми реши на краве мляко и е за хора, които наистина го обичат и не могат без него, а на мен ми стана лошо и го отказах. Така че не са се объркали хората, соево е млякото, но просто сега ще пробвам нещо друго от менюто и ще видим, защото соевото мляко не е моето. Благодаря много за бързата реакция. Това са мъфини, защото те изглеждат уникално. Благодаря. Ето, това са мъфини с кленов сироп и овесни ядки. Без яйца, гаранция ми дадоха. Ами изглеждат доста по-яко от соевото мляко и мюслите. И като цяло пишеше в менюто кокосово мляко и затова се заблудих, но да, те казаха, че ще оправят грешката. Исках да кажа, че всичко е точно. Сега ще хапваме и после ще ходим на плажа с колелета. Тук има опция да се наема колелета, показах ви ги вчера. И ще отидем на плажа, който бил близо и ще ви го покажем. До после. Трябва внимаваш да не се обърнеш. Готов ли си, Шевко? Да. Какво ще правим? Ще караме колелета. Къде отиваме? Не знам. Ще се пуснем в гората, бе. Опен, опен. Показваме ви отново колелетата и след малко ще се качваме и ще ги караме. Ти е много модерна. Имат и електрически. Това е Кубе. Някаква марка. Аман вече, искам да се разхождам. Те да знам, имаме колелета. Май надолу. Анито кара много бавно. Аз не мога толкова бавно, защото най-много да падна. Ние всъщност карахме около една минута и дойдохме на плажа, който е, мисля, че там. Те са две плажа, едно до друго и там има още едно. И отсреща това би трябвало да е остров Света Анастасия. Не знам дали го виждате. Ето там, където показвам. Да, да, там е.
Мисля, че това е остров Света Анастасия. И това би трябвало да е най-близката точка от земя, от която се вижда. В смисъл най-близко до него. А отсреща любимия ми Бургас и супер много искам да отида там, а Живко не иска да ходим. Утре ще ходим там и ще се разхождаме в морската. Много ми се ходи в Бургас, много ми е мъчно за Бургас, липсвам ми морето и Бургас. И сега май ще отидем до там с колелетата и ще се връщаме, защото то там май е нефтена база или какво беше. И да, това е. После ще ходим на плащ чак след обяд, защото още е студено. Айде! Айде! Бофо каравана! Има ли някой? Ето това е Бофо караваната, за която ви говорих на моята кума, която според мен приспива бебенцето и ние малко нахухме. Но вижте колко е яка, трябва да дойдете, наистина уникално е. Оставям линк отдолу за booking, reservation. Упс! А ние току-що изкочихме. Предполагам, че ще отидем на плажа, който е там, знаете, градина. И да, Живко в момента прибира бирата в хладилника. А аз ви оставям за малко, за да се обадя на Галя и да видя къде е. Намерихме ги тези сладури. Това е другата им каравана. Те са си в другата каравана, която е по-новата, по-отскоро. Hello! И сега ще ви затварям, защото да, искам да се видя с моите хора и до после. Я тръгни бясно, конче! Тери, да не те е страх сега. Уху! Дойдохме на плажа и Живко носи по-големия син на Галя на гърба си. И той се радва. Маймуни. Внимавай, внимавай! Уху! Кажи сега, Живко, Живко стар ли е? Май не е стар. Тери! Може ли да го снимам? Тери, ще дойш и за те интервюирам набързо. Добре, край, изтървахме му интерес. Как беше? Не си стар, ми се струва. Кажеш, съм стар, бе. Шегувам се как. Много е млад, Живко. Вижте муренцето, искам да ви го покажа. Тери! О, Тери ми дава прегръдка. Тери, може ли да те питам нещо? Ще ми отговориш ли на моя влог? Живко, силен или слаб е? Силен. А, стар или млад е? Стар. Стар! Казвате, че си стар! Дай пет! Тери, дай пет! Браво! Видя ли каза, че си стар? Не е стар по принцип, има и по-стари, но щом ти си казал, не е от най-младите. Я да покажем морето. Чакай да оставя това от дялото. Заповядай! Това е морето. Морето е в супер як цвят в момента. 100 нюанса синьо. Наистина е уникално. Просто да, лятото е на лице. Сега оставяме още малко тук на плажа и всеки момент ще тръгваме наобратно. Ще вечеряме в хотела и да, вече утре ще се видим. Най-вероятно. Може би ще ви покажа вечерята. Снимаме как плувам! Хайде, снимаме Тери как плува! Браво, смело дете! Тери искаше да го снимам как плува. Ама не отивай много надълбоко. Студено ли ти е? Малко само. О!
трябва бързо да се потопиш, ако не искаш да ти е студено. Браво! Браво! Дай да го видя, дай да го видя! Браво! Халк! Халк е най-великия! Тери е най-великия! Падам, не мога, това е записвам сладкото ти лице. Мисля, това означава, че ти имаш... Какво снимаш сега? Снимам будата ти. Аз викам, че шкембето. Ма то е бирено шкембе, не се притеснявай, маха се лес. Дойдохме на вечеря в Утопия Форест отново. И аз поръчах аспериш с запушени гъби, които ти направиха веган, бяха в основното меню. И този път си взех яски в тенста от леща и корноплодни, и Живко си взе същите кифтенца и зелена салата. Мам, бе, че Живко. Много вкусно. Хей, хей, добро утро! Включвам ви се последен ден от престойни тук в Утопия Форест. Беше наистина много приятен престой. Сега се оправихме вече и ще си тръгваме. Долу се подготвя някаква сватба, мисля. Ето там, ако виждате, зад празното езеро. Тук се подготвят доста често и се провеждат доста често сватбени церемонии и може би други ивенти. Ние сега тръгваме малко към Бургас, толкова много ми липсва, нямам търпение да се разходя и там. Отиваме в Бургас, ще отидем до мола, Живко ще си търси сватбения костюм. Аз ще го гледам, защото вече си имам рокля. Той ще си търси в мола в Бургас, надяваме се, че в Масимо Дути ще има това, което търсим. Трябва да е ленен, светъл костюм. Трудна задача, защото в повечето магазини са доста цветни и различни и не са с тази материя. После ще минем и през Икеа и някакви други магазинчета да си търсим за новия апартамент разни неща. Аз си търся моят work corner, трябва да бъде обзаведен и си търся бюро, на което да работя, да мога да си сложа компютъра, столче, столчета за временната ни трапезария, която ще бъде барплота. Какво друго си търсихме? Масичка за хола. Абе, доста неща. И едно по едно трябва да ги напасваме. Да се видиш на това огледало. Много си бял. Не, няма да си сбял на сватбата. Ела, ела. Ела, си покажи. След вас. Тази светлина е ужасна. И тениската ме направи. И тениската ти е точно направо. И кецове, ти си готов за сватбата. Преди булката. Не е ли удобен този стол? Няма такова да се потръшва. Ох, ще е трудно да си намерим столче. Ето това трябва да си го вземем за банята, защото да, ще ни се върже добре. Това също е сладко, но е в друг стил. Според мен това е по-подходящо. И сега. Така, губим си времето в Икеа общо взето, но е интересно да се запознаем с възможностите. Аз си взех преса за чесън. Вау! И бутилка за млекца. Хоумейд. Just died in the blue.
да поднем кепи. Това не е реклама. Не е платено. Не е платена реклама. Защо Живко забрави да снима нещо много важно, се случи едно момиченце и искаше да си направим селфи. Кажи сега какво ще хапваме. А, това са зеленчуци, чорбаджийски чушки, чакам сладки картофи с веган майонеза. Една голяма бира. А, бяхме се запътили към 8 Mamas. Значи 8 Mamas са е там отзад, зад този блок и по принцип там има темпе, тофу, боб, всякакви веган вкусоти. Обаче ние решихме да спрем на Хепи, защото и Хепи харесваме, защото имаха много веган опции. Обаче се оказва сега в менюто, аз го разглеждам, те половината неща ги няма. Миналата седмица бяхме в Хепи в Пловдив, ще сложа очилата, за да не се пръчкам. В Хепи Пловдив имаше веган бургер, имаше веган карфиолени хапки, не знам си какво. Тук има само зеленчуци и картофи, ами аз мога си го направя за 5 лева вкъщи, не е нужно да плащам по 10 начиния. И нагоре са зеленчуци, вкусно е, но да, обратна връзка, ако някой гледа, сложете веган нещата обратно в менюто за Бога. И да, имаха и веган торта Баунти, няма я. Казаха ни, че във всяко Хепи било различно. Еми, окей, в смисъл на мен Хепи Бургас е по-близо от Хепи Пловдив и повече няма да си правя труда, нали, да идвам, защото съм разочарована. Така че, ако идвате в Бургас, straight to 8 Mamas. И така, сега ние ще хапнем и след това ще се разходим още малко. Но е, как им сипя? Еми, как няма да им сипя? Обратна връзка. Критиката ми е градивна. Направили кафенце на морското казино. Ще да те питам на работа, но записваш се на него. Живко, какво ще ме питаш? Не мога да те питам на камера. Мога, но... Живко нещо иска да ме попита. Пак ще се безгаш. Но, кога съм била без? Как не те срам? Аз ти казах, че не е за пред камерата, ти не. Той се шегува. И сега се разхождаме. На мен ми е добре, защото си обляках якенцето. Живко се размрънка. Защо ми стана студено? И аз му казах, защото не си зебрах на дреха. Boys will be boys, нали така? И имаше едни хора на плажа. Три момчета с едно момиче. И момчето едното хвана момичето и го хвърли във водата на плиткото, горкото момиче. Направо ужас. Но да, да се надяваме, че ще бъде добре. Та-да! Бургасче! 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 Липсва ми бургасчето. Но, да. Живко се кефи на слива някакво повече, защото не ми се кефи на мен, че ми липсва бургасчето. Пък аз се кефа на Бали най-ново. Това е моста. Предлагам да се разходим по моста. Аз ти предавам зад моста да... Искаш ли селфи с Гларо с мена? Не. Ето го, този човек е много известен, ще се снимат с него. Ето го моста. Оп, младите на плажа. Ето ги. Виждате ли младите на плажа? Защото вече не сме млади. Даже на Живко вече не му е студено, откакто видя младите на плажа. Но да, има доста хора. Нормално. Той в Барселона през април имаше на плажа, хора, защото там по-топ. Има и дядовци. И да, продължаваме с нашата разходка.
Живко гледа младите момичета. Ще те пребия, ще изгоня от къщи. Хей, намираме се в парк Март в Бургас. Това е най-любимият магазин тук, защото винаги е изключително добре зареден. Знам, че със сигурност имат в София и във Варна, но отскоро, мисля, че от година вече и в Бургас. И всеки път, като съм в Бургас, минавам от тук. Искахме да ви покажем с Живко, че имат кокосов орех, свеж кокосов орех, който е 7 лева, а ние в Сейшелите бяхме леко измамени и ни продадоха за 8 лева там пред един плащ. Тоест тук е по-евтино, а идва знаете откъде. Освен това има папая и питая, драконов плод. Така че още една причина да ми е любим този магазин, но сега ще ви покажем още някакви интересни неща. Ето тук имат супер голям биоштанд, много ме кефи, наистина имат всякакви неща, кокосово масло. Даже имат ето тези Живко кълновете, които ти ги харесваш. А ние тази година още не сме си направили. Между другото, видеото за кълновете е едно от най-гледаните ми видеа. Не знаеш. Общо взето като биомагазин има тук всичко. Не пропускайте да го посетите, ако идвате в Бургас. Намира се точно срещу Пантеона. Да, точно срещу Пантеона до Хепито в Лозово. До Хепито в Лозово. Имат много веган опции. Да, доста много веган, такива сиренца, мрека, всякакви вкусоти и готови неща. Кокосова вода. Това е някаква пак кокосова вода, само че в кенче. Кокосова вода от кокосов орех млад. Затварям. Затваряй. Ехо, върнахме се от нашия кратък Weekend Getaway в Utopia Forest. И ако сте гледали историята ми и въобще целия влог до този момент, сте наясно, че беше супер готино. И го препоръчвам за всеки от вас, който иска да избяга от лудницата на града и да се скрие в гората, буквално. Ще ви покажа какво си купихме от Метро, защото в крайна сметка минахме през няколко магазина. Всъщност Метро, Парк Март и Икеа. От Икеа ви показах, че си взех тази бутилка и преста за чесън, които ще си ги ползвам. Те са си доста практични. От Парк Март си взехме два броя купринено тофу, с което мисля да правя кремчета, тирамисута, омлети, какви ли не чудни неща. Със сигурност, каквото и да направя с него, ще ви покажа рецептата. В чантата ми има веган масло. Взех си веган масло, с което ще правя, познайте, отново круасаните. Този път си взех на Vio Life, надявам се да се вижда, на Vio Life. И купреното тофу е само едно единствено това, което аз съм откривала в България. Показвала съм го неведнъж. В Instagram имам highlights продукти, където споделям тези продукти, всички продукти, които използвам. Това очивам в кладжоника моментално. Сега от Метро набързо показвам какво сме си взели. Живко обожава пиканкит, както си взехме царевица, която е на... Не знам, обикновено или не, обикновена царевица са пукане. Авокадо, няколко вида. Честно казвам, до сега в Kaufland и в Lidl авокадото на мрежичка, което съм откривала, е около 6-7 лева. Това беше 5 лева или нещо от сорта, без намаление. Любимия ми шоколад на Бенджамисимо с черница и бяла черница и лешници. Много го обичам. Soba noodles, които са от Елда. Винаги са перфектни за студени салати или пък за нещо друго азиатско. Още един вид авокадо, което е готово за хапване, тъй като всеки ден няма ден без авокадо. Суши ориз на Крина, любимия ми суши ориз и две кенчета черен боб сварен. Общо взето от Метро купувам неща, които трудно ги откривам другаде. Кенчета черен боб сварен и най-любимото ми за днес зелени банани плантейнс, които не съм ги виждала другаде. Те не са като нашите банани. Показвам ви ги по-отблизо. Ани плантейнс, които ще ги сготвя на къри, тъй като когато бяхме в Сейшелите, ни казаха една местна дама,
с която имахме щастието да си общуваме, ни разказа за тези банани, колко са вкусни, как те растат в изобилие там, като цяло на тропиците. И каза, ни разказа как майка ѝ готви постоянно карите с тях и ни сподели една рецепта, която аз мисля да тествам. И ако се получи добре, ще ви я споделя, разбира се. Взела съм не случайно три. Може би ще използвам двата от тях за карито и един ще оставя за нещо друго. Ще пробвам различни неща. Надявам се, че ще се получат готини и ще ви ги споделя. Това е всичко от днес, което си купихме от тези магазини. И така, мили хора, общо взето това е. Мисля да приключа този влог тук, защото ще стане твърде дълъг. Аз бях тръгнала да записвам седмичен влог, но в крайна сметка реших да си остане уикенд влог, защото и без друго достатъчно много неща ви показах. Това е от мен за сега. Скоро очаквайте още много нови готини видеа. Смятам да съм все по-редовна тук в YouTube и да качвам не само life updates, weekend влогове, седмични влогове, рецепти, пътешествия. Все пак предстои да споделя открит от миналата година. Знам, че много от вас тази година ще ходят към Гърция. Надявам се да ви вдъхновя да отидете в Крит. Ще споделя видеото от Сейшелите. Ще споделям още много-много други от Швейцария. Предстои да споделя, може би преди това видео. И така, надявам се да ви бъде много интересно с мен тук. Ако още не сте абонирани за канала ми, знаете какво да направите и натиснете и камбанката, за да не пропускате нито едно видео, когато качвам такова. И ви благодаря, че останете с мен за пореден път. Дано влоговете ми да са ви интересни и най-готиното предстои. Скоро очаквайте още апдейти за сватбата и за новото жилище. Съвсем скоро, вярвам, ще се преместим там и ще ви покажа много от този процес. До скоро и ще се видим отново в следващия клип.